приятели от Беломорци. Направили сме един хол на 3 нива с светещи кутии, черна, бяла, светещ ръб и 2 кръга. Колега монтира прозорци. Доста голям хол. И коридора сме направили също и от готов вече. Ще ви покажа него. Един от най-популярните тавани на 2 нива с звездно небе. Това е от нас за сега. Последвайте ни. Чао!